Защо тренираме всеки ден? Гледате ли Формула 1? Представете си как колата отива в бокса и 100 човека започват да я оправят. Всъщност тази състезателна кола е вашето тяло и вашият мозък. Вие се раждате с него и с него ще умрете. Изходът е един. Трябва да се грижим за нашето тяло и за нашият мозък. Ходейки редовно, тренирайки, ние зареждаме нашето тяло с енергия, а оттам съответно зареждаме нашия мозък с енергия. Двете работят в синхрон, имайки енергия в тялото, имаме енергия в мозъка и всъщност ние се грижим за нашата състезателна кола, която е нашият мозък и нашето тяло. Тренирайки всеки ден, грижайки се за тялото,